А това е един от, може би, най-окоражителните текстове лично за мене относно вярата, целта, причината да израстваме в Господа, причината да, да, да бъда по-близко и по-близко. Това е непоколебимата надежда, която имаме в Христос. И знаете ли, кое е най-интересното, докато се молях и подготвях? Тази църква в Коринт са най-големите калпазани в християнството от първи век. Ама там има всичките грехове събрани на кюб. И по много. И точно на тая църква, вместо да ги кори само, вместо да ги изобличава само, Бог вдъхновява апостол Павел да даде най-дългото описание на надеждата на християнина. Пълнотата на нашето спасение е да сме с възкресено тяло в Божието присъствие. И той отделя 58 стиха относно тази част. На друго място апостол Павел казва сърцето е добре да укрепва с благодат и ако човек постоянно се изобличава, той накрая се огорчава и, и бяга. Та, Господ си има начини по които да, да ни възпитава. И днеска в текста към тази църква, които са най-големите калпазани, дори четахме в процеса на изучаване на 15 глава, на едно място Павел каза, някой от вас нямат вяра. Внимавайте! Точно към тия хора той им казва, от гледна точка на това, което те очаква, живей за Господа. Не е защото ще загубиш спасението или тия неща. Това, между другото, което направи впечатление на моята съпруга, когато иде в България. Тя казва, българина, за да го накарат да работи по-добре, му казват, ако не работиш, ще те уволня. При нас казва, казват, ако работиш, ще ти дадем бонус. Ще има изгода. И когато тя ми го казва това, изведнъж се сетих със словото, да, апостол Павел някъде групно като цяло Словото е заради Исус. Заради Исус. Остави Той грях. Заради Исус. Остави Той начин на живот. Заради жертвата на Христа. Ще кажеш, че грехът, с който сме отцапани, Бог вдъхновява апостолите и авторите на Словото, така да издигнат Христос, че ние да забравим за вкуса на греха в нашия живот. Да го пожелаем. Затова ни го представят толкова невероятен, толкова великолепен и толкова Прекрасен. Та това е един от тези текстове. Един от тези текстове, който е пълен с надежда. Пълен с надежда относно крайната цел на твоя и на моя живот. Като сме станали християни, като сме се покаяли за греховете, като сме взели водно кръщение, като четем словото, молим се, имаме лична връзка с Господа, само това ли е? Може ли да има нещо повече? Текста ни казва, че има и това е да го гледаме лице в лице, в тела, които могат да стоят в Неговото присъствие. За тази цел ще ви помоля да се изправим прави в уважение към Божието Слово и да прочетеме същия текст, който миналата седмица четохме. Разгледахме първата част само, днес ще разгледаме втората. Това е първо послание към Коринтяните, глава 15, стих 35. На листа, който ви е даден, трябва да го обърнете обратно и да четете. Словото казва, но някой ще каже как се възкресяват мъртвите и с какво тяло ще дойдат. Безумец от това, което ти сееш, не оживява, ако не умре. А когато го сееш, не посяваш тялото, което ще поникне, а голо зърно, каквото се случи, пшенично или някое друго. Но Бог му дава тяло, каквото му е угодно и на всяко семе собственото му тяло. Всяка плът не е еднаква. Една е плътта на човеците, а друга на животните, друга на птиците, друга на рибите. Има и небесни тела, и земни тела. Друга е обаче славата на небесните, а друга на земните. Стих 41. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на луната и друг е блясъкът на звездите, а и звезда от звезда се различава по блясък. Така е възкресението на мъртвите. Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление, сее се в безчестие, възкръсва в слава, Сев се в може възкръсва в сила, сел се одушевено, възкръсва духовно тяло. Ако има одушевено тяло, то има и духовно тяло. Така и е писано. Първият човек Адам стана жива душа, а последният Адам стана животворящ дух. Обаче не е първо духовното, а одушевеното и после духовното. Първият човек е от земята, от пръст, вторият човек е от небето. Какъвто е пръстният, такива са и пръстните. Какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме се облекли в образа на пръстния, ще се облечем и в образа на небесния. Но това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божието царство, нито тленното наследява нетленното. Ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим в един миг, докато трепне око при последната тръба, защото тя ще затраби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. 53 стих. Защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А когато това тленното се облече в нетление и това смъртното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово по гълната безсмъртта победоносно. О смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е живото? Живото на смъртта е грехът и силата на грехът е законът. Но да благодарим на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и призобилствайте винаги в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Може да седнете, мили братя и сестри. Непоголебимата надежда в живота ни. До тук апостол Павел говорише, че а, дава отговор на два въпроса. А, как се възкресяват и с какво тяло ще дойдат? Той казва това, което е при Възкресението и е нещо, което ние никога не сме виждали, не сме си представили нещо, уникално е. И той описва забързо какво е нашето тяло в момента и какво ще бъде тялото, което е на Възкресение. Нашето тяло в момента е смъртно, безчестно в немощ и е плътско-материално. Не в лошия смисъл. Но казва, това, което ще бъде Възкресението, ще бъде безсмъртно. Ни такова нещо не сме виждали. Няма нещо на тая планета, до което ние да се докоснем, което да е безсмъртно. Всяко нещо си има край. Ние не знаем какво е това. То от самото си начало, при първата характеристика на нашите нови тела, възкресени тела, е безсмъртно нетление. Второто нещо е възкръсва в слава. От безчестие става в слава, след това и в сила, от безсилие става в сила, след това става и духовно тяло. И апостол Павел казва, ако има одушевено тяло, то има и духовно тяло. Та, ако имаме в момента тяло, което е на 100% настроено към плътски желания, към а, това, което очите ни пожелаят и това, възкресенското тяло ще бъде другото, ще бъде на 100% насочено към Бог и към Неговата слава. И за да докаже това нещо, апостол Павел се връща отново към двете глави на, на човешкия род. Първият – Адам. И казва първият, Адам стана жива душа. Господ го създаде от пръста, вдъхна му живот и той стана жива вода и даде живот на човечеството, ама даде и грях на човечеството. И ние заради Адам имаме в грях. Той се греши, отдели се от Бога и Бог трябваше да се намеси, за да не бъде напълно унищожен, да не бъде в Ада. И така и с нас по пътя на Адам. Всички сме от човешкия род. Съгрешили сме, против Бог сме, отделили сме се, всеки е тръгнал по своите си разбирания, като овци се отделяме. И Павел каза, да, това е първият Адам, обаче има още един. Последният Адам стана животворящ дух. Последният Адам до сега, ако сте обръщали внимание, става въпрос за нашия Господ и Спасител Исус Христос, Божия Син който и дойде и пое вината на Твоя и на моя грях върху себе си, възкръсна и ни даде Святия Дух, който е оживотворяващ. Затова Той казва, Той е животворящ. Духта заради Авраам, заради Адам, ние умираме. Заради Исус, Коусяни ни казва, сме избавени от властта на тъмнината и сме преселени в царството на Божия възлюбен Син Колусяни 1 глава 13 стих. Заради Исус ние сме родени отгоре. Ние сме родени от Бога. Вече в нас живее Божият живот. Грехът не сме вече роби на греха, но то все още го има. Но ние имаме силата, чрез силата на Божия живот, Божия свят и дух в нас, да казваме не на греха. И апостол Павел казва, нашата увереност е във вторият Адам. Че ние имаме смисъл и сила в живота. И продължава, обаче не е първо духовното, а одушевеното или материалното, и после е духовното. Тоест, апостола казва, въпреки, че нашите възкресенски тела са в кърпа, вързани, ще имаме такива, които да са на 1000% настроени, насочени на Божиите честоти и да го гледат лице в лице, първо ние трябва да сме в физическо тяло, първо ние трябва да умрем. Духовни фрази, както сме минали червеното море и Бог по чуден начин го отделя, разделя, за да можем да минем по суша. След това, преди да влезем в обетованата земя, в обещаната земя, ние трябва да минем през реката Йордан. И това е момента, където е реката на разделянето, реката на насъдния ден, реката на, на нашето разделение. Един пастир на 95 години, вече в, в края на живота си, отише да го посетят хора от църквата и му казват, как си? Той казва, очаквам небето, ожидам небето, но процеса е доста тежък. Първо е душевното, след това е духовното. Първо ще има този процес на, на умиране. Били Греем казва, страх от смърт нямам, само не искам да съм тук, когато тя дойде. Иначе страх нямам. Спържен е казвал, Мало стадо на своите си хора в църквата, не се страхувайте от смъртта. Нашия Бог, който е любов, ще бъде с нас през нея. Дори водите на смъртта да стигнат до гушата, няма да ви сломят. Не бойте се. Този, който казва, Аз съм, ще е с вас в бурята. Та ние ще трябва да минем през този процес. Бог го е отредил така е така. Първо е удошевеното, след това е духовното. Продължава авторната татка. Първият човек е от земята, от пръст, от пръст, създаден в пръст, ще се върнеш. Вторият човек е от небето. Какъвто е пръстният, такива са пръстните и какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме се облекли в образа на пръстния, ще се облечем и в образа на небесния. Текста ни казва, че ние сме едно към едно с Адам. От плът сме направени, пръсни сме, грешни сме, ще минем през процеса на умиране. Няма бягане от това, което Адам е направил. Но също текста ни казва, че когато сме в Христос, няма бягане от нашето възкресение. Първия човек е от земята, от пръс, вторият от небето. Какъвто е пръсния, такива са и пръсните. Какъвто е небесния, такива са и небесните. Мили братко и сесто, ти в Христос ли си? Ако си в Христос, този текст трябва да ти донесе страхотна надежда. Както не може да се отървеш от плътското, от, тук не говоря за грях задължително, но от немощта на нашето плътско, одушевено тяло, така, ако си в Христос, ти не може да се отървеш от славата, която идва, от духовното, от възкресението, от надеждата, която Исус Христос а, ни дава. Исус Христос казва в Йоанна 6 глава, една от най-уникалните глави. Чуйте в, в 5 стиха колко неща казва. Ето волята на този, който ме е пратил. От всичко, което ми е дал да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден. Ако ти си в Христос и пребъдваш в Него, няма да си загубен. Напротив, ти ще си възкресен в последния ден. Продължавай с следващия стих, защото това е волята на Моя Отец, всеки, който види сина и повярва в него да има вечен живот и аз да го възкреся в последния ден. Три стиха по-надолу, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ми е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот, и аз ще го възкреся в последния ден. Надеждата, която човек, който е в Христос, има, е, как да кажа, в кърпа вързана. Заради верността на Христос. Единственото, което трябва да правим е да пребъдваме в него. Както пръчката трябва да е прикрепена към лозата, за да е жива, така нашата основна роля е да пребъдваме, да сме прикрепени към Христос. Той ще ни даде сока на живот, от който имаме нужда, който произвежда плод, който произвежда листа. Когато трябва, той ще наорязва и когато наорязва, ще плачем, защото лозата, ако те орежеш, плаче. И това е, но Исус казва, има една увереност, щом си в мене, Както щом си в Адам, в плът, ще дойдат тия трудности и смърт, така има и е тази увереност в мене, че щом си в мен има надежда за вечен живот. Та всеки един от нас ще мине през смъртта. Това е неизбежно. Ако Христос ни се върне преди това. Но от другата страна е слава. Няма една такава песен. Вечно блаженство в рай мястото в Божието присъствие. Един от въпросите, които хората често се задават е кога пристигаме в слава след като, след като умрем. Словото казва, Павел в Филипяни казва, имам желание да отида и да бъда с Христос. На момента. Момента в който затваряш очи и сваляш тая телесна хижа, ти отиваш в Божието присъствие. Второ Коринтия ни Павел пак казва, предпочитам, поско, предпочитаме по-скоро да се отделим от тялото и да се приселим при Господа. На момента става. Този който разбойника, който беше разпънат с Исус, когато му каза, Господи, спомни си за мене, когато отидеш в царството си, отговор на Исус какъв беше, казвам ти, днес ще бъдеш с мене в рая. Та в момента, в който ние починем, думата, която словото използва е много блага, заспиваме. Божият човек, заспива от труда, който върши тук за Господа, в каквато и роля да бъде. Учител, полицай, президент, какъвто и е. И е тежък живот. И се бориш постоянно с греха, с последствията от греха, с това как сатана почкокоросва хора срещу тебе, теб самията почкокоросва, какви ли не неща. Но накрая устоял, понеже си прикрепен към Христос, пребъдващ в Христос, ти лягаш и заспиваш. И следващия съзнателен момент в твоя живот е в неговото присъствие. И текста ни казва, че когато сме там, няма да сме като духчета да се реем. Много интересно казва откровение, че ще ни бъдат дадени дрехи. Едни бели дрехи, които ще носим, докато дойде наистина възкресението на мъртвите, докато стане нашето спасение абсолютно наистина пълноценно. Та в момента, в който почиваме, ние отиваме в Божието присъствие. Стих 49 казва и точно, ето, всъщност фразата на български е и както, но ако е преведем буквално, означава точно както. Значи облекли сме с Садам, нямаме избор. Така сме родени. И следва това, което следва. Обаче те, които сме в Христос, облекли с духовното. Има надежда. И точно както сме се облекли в образа на пръсния ще се облечеме и в образа на небесния. Апостол Павел вдъхновен от Бог използва тия стихове да даде една увереност на тебе и на мене. Както ти си част от човешката раса, Адам, първи Адам, и е сигурно това, което ще дойде, състаряването, болестите и тия работи, така когато ти си част от Христос, ти можеш да имаш пълна увереност и сигурност, че ще се облечеш в неговия образ. От слава, в слава, казва Словото. Невероятни думи, даващи една отеха и едно окоръжение, че този свят не е всичко. Защото много често депресиите идват, когато погледнем този свят, който е а, около нас. Та когато си роден от човешка раса, като Адам, всички сме такива, следва тлението. Но когато си роден от Бога, когато си роден от Бога, се обличаш в образа на небесния. Та да тук апостол Павел казва, както имаме земно тяло, материално тяло, физическо тяло, така когато сме в Христос, ще имаме и възкресенско тяло. Стих 50 продължава нататък. А това казвам, братя, което означава, че защо трябва да има възкресение? Това е отговора на този въпрос. Плът и кръв не могат да наследат Божието Царство. Нито тленното наследява нетленното. Ти и аз, в телата, в които сме в момента, не може и една милисекунда да устоиме в Божието присъствие. Там е светлина. Там е радост. Там е. Блаженство Откровение казва, градът няма нужда ни от слънце, ни от луна, за да го осветяват, понеже Божията слава го осветява и неговото светило е агнецът. Ти и аз, в състоянието, в което сме в момента с нашите тела, не можем да застанем в Божията слава, в Божието царство. Бог толкова свети. Думата в Стария Завет, когато казва, че Бог обитава в непроницаема светлина, думата, която се използва е дума непроницаема, такава, която може да я режеш. Толкова е плътна Божията слава. Осъзнавам, че нещата, които ги говоря, не ги разбирам, а когато отидем там ще го разбереме. Но това е нещо невероятно. И Павел казва, с тия тела, плътското, не може да наследи Божието царство. Нито това, което умира, да наследи това, което е безсмъртно. Предполагам, знаете много за Слънцето. Всяко нещо, което се доближи до него, изчезва. Защото го стапя, изгаря и всякакви такива неща. Едни учени казали, че ще направят кораб, който да касне на Слънцето, на повърхността на Слънцето. И от другия университет учените казали, че не могат, и това е най-голямата глупост, защото Слънцето ще ги изгори. И отговора на първите учени бил, че те ще каснат през нощта. Но... Няма. Няма. Пълна глупост. В Божието присъствие е пълна светлина. Както на космонавта му трябва специален костюм, за да бъде в космоса, така на Божия човек му трябва специален костюм, небесен костюм, за да бъде в Божието присъствие. Който е този костюм? Исус Христос. Ние събаряме, съб, събличаме стария човек и се обличаме с Христос. Да, външно тлеем, но вътрешно се подновяваме всеки ден от слава в слава, в образа на този, който ни е предал. Та апостол Павел казва, трябва да има възкресение, иначе никой няма да може да устои в Божието присъствие. Никой няма да може. С тези унизени, грешни, слаби тела, да се изправим пред Неговата слава, не можем. Имаме нужда от Възкресението. Знаете ли как се наричат съществата, които са в Божието присъствие в момента? Библията как ги нарича? Нарича ги серафими. Думата сераф означава огън, може да означава и глагол, може да означава горящият. Та буквално това са горящите, огнените. Те, които са в Божието присъствие. В видението, което Исаия има в 6 глава, спомняте ли си те са огнените в Божията слава, покриваха ли се? 6. С две крила покриваха очите си, с две крила нозете си. Един вид недостойни съм да погледна, недостойни съм да седа в неговото присъствие и с две крила летяха около него. На тебе и на мене Библията ни казва, че ние ще го видим такъв какъвто е заради Христос. Каква привилегия, каква радост има за всеки един от нас. Заради Христос, понеже понасят твоята и моята мръсотия. И всичките ни грехове се натоварва с тях. И Бог, поглеждайки Него, поглеждайки нас, отнема нашия грях и го слага на Него. И ние имаме привилегия да бъдем простени и да имаме достъп до Божието присъствие. Тук наченки, там в пълнота, в слава, с ново възкресено тяло, което може да стои пред вечния Създател и вечния Спасител. Та един ден ще бъдем в вечна слава и надежда. Апостола продължава. Една тайна ви казвам. И тук е много важно да обърнем внимание. Света, в който живеем, всеки ни казва някакви тайни. Една от най-древните ереси, лъжливи учения в Библията се казва гностицизъм. От там името гносис на гръцки, което означава знание. Идва един при тебе и ти казва, аз имам тайно знание. То е предадено от апостолите на Исус Христос. Те не са го предали на други, но е само на определена група. И аз съм един от тия, който е получил това тайно откровение и тайно нещо. Ако ме храниш и поиш, аз ще го кажа днешно време, ако ми купиш книгата, ако ми гледаш видеотата или по интернет или където и да си. В Библията, когато става въпрос за тайна, става въпрос за църквата. В Стария Завет имаме смъртта на Христос и Божия ден, когато Христос ще се върне да управлява и поглеждайки от Стария Завет са като два хълма един до друг. Толкова близко. Но колкото повече се доближаваш, ти виждаш, че има разстояние между момента на Христовата смърт и възкресение и момента на второто идване на Исус. Ние живеем в момента, в тая част. Това е времето на църквата. Една тайна. И тая тайна сме ти и аз. Че Бог показа милост не само към а, еврейна, а ми показва и към езичника, към тебе и към мене. Апостол Павел казва, на това служение аз станах служител по Божията наредба, това е Колусяни 1 глава, която ми беше възложена заради вас да проповядвам напълно Словото на Бога, т.е. тайната, която е била скрита за векове и поколения и сега се откри на Неговите свети, на които Божията воля беше да яви какво е богатството на славата на тази тайна между изищинците, т.е. Христос между вас надеждата за слава. Тайната ни е открита от Бог. Дойде ли някой при вас и започне да ви казва, аз имам нещо тайно, скрито, никой не го знае, само мен ме слуша и за да ти се откри, бягайте от такъв човек. Имате си словото. Всичко е открито там. Коя е тайната? Апостола казва, не всички ще починем, но всички ще се изменим когато Христос дойде, ще завари някои живи. Не знам дали ще е някой от нас, но някои ще са, ще са живи. Но факт е, че и живите, и умрелите всички ще имат възкресенски тела. И въпросът, който се задава, е, ма как ще стане тази работа? Апостол обяснява. 52 стих. В един миг, тук думата за миг е атом, по това време това е частица, не говори за атома, който в момента ние познаваме, ами това е най-малката неделима частица. На момента. Няма да има епизоди, няма да има такива неща. Докато трепне око при последна тръба, защото тя ще затраби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Ще стане бързо, ще стане прекрасно, ще стане Велико. Искам тук да обърна думата на последната тръба. В Стария Завет има два вида тръби, като тромпет, които говорят. Едното се казва шофар. Това е от, а, а, от, от рогата на, на един овен. И това е било символ на Исак. Че когато Исак, Бог каза на Авраам, принеси го в жертва. Авраам, знаете, беше тръгнал, тогава Бог каза не дей и Авраам видя Овена вплетен в, в, в храста. И този рок става символ на еврейския народ, на Божия народ, че Господ ще промисли, че за да те, някой трябва да почине. В случая Исаак. За да е жив Исак, Овена е трябвало да бъде а, а, принесен в жертва. То това е единия рок, ама това не е тоя рок, за който става въпрос. Има един друг, друг рок, който е в числа 10 глава, където казва, той е сребърен. Сребърен, то не е рока, е сребърна тръба. И тая тръба Господ казва на, на, Моисей да бъде сутрин, кога да стават и да тръгват, и вечер, кога да спират. И отделно, когато има, когато трябва да тръгнат за бой, има едно свирене, кога трябва да, да, се крият, понеже има опасност, има друго свирене. Та има една такава тръба сутрин и вечер, всеки ден. Кога да знаеш, че ставаш и кога да знаеш, че ставаш на, на палатки? До момента, в който влизат в обещаната земя. В момента, в който влизат в обещаната земя, няма вече тръба. Апостол Павел казва тук точно това. При последната тръба. Моментът, в който ще дойдат всичките блаженства в тебе. Смъртта няма да има, болката няма да има, притесненията няма да има. Ти ще си в Неговото присъствие. Ти ще си... Няма да има вече сутрешна тръба и вечна траба. Последната ще бъде Неговото идване, животна наслада, животна благодат и ще бъдем с Господа завинаги в присъствието Му. Интересен е начинът по който Павел описва всичко това. Една тайна, ще починем, не всички ще починем, но ще се изменим в миг на око, в един миг, докато трепне око, последна тръба, защото тя ще затреби, мъртвите ще възкръсна. И той казва, това тленното трябва да стане. Това не е ако искаш. Това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. Трябва това нещо да стане. Това е част от Божия план за Твоето и за моето спасение. От слава в слава, от радост в радост. Последната треба означава, вече няма битка, вече е победено. Вече ти можеш да си починеш в обещаната земя, в присъствието на този, който те е възлюбил до смърт. И апостол Павел в следващия стих описва, коя е победата. Когато това тленното, се облече в нетление, смъртното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното Слово, погълната бе смърта победоносно. Когато приемем Исус Христос за наш Господ и Спасител, Той идва и променя нашия ум, променя навиците ни, променят душата ни. Изведнъж ни имаме купнеш за Бога. Преди църквата е било най-голямата глупост, която може да бъде. В момента това е едно от нещата, които, надявам се, да е, които ни носят радост, които ни носят живот, които израстваме. Преди да се молиш и е било най-голямата тъпотия, той е било за баби, да четеш Библията, такава стара. Изведнъж за тебе това нещо става живот. Защо? Нещо някой работи в тебе. Християнството е жива религия. То не е философия. То е поклонение към живия и истинен Бог. Да, ние сме освободени от робството на греха, преди не си имал воля. Грехът ти казва, няма да ходиш на църква, това са глупости. И дори да отидеш, то е било, не знаеш какво да правиш там. Сега вече ние имаме свободата, ние не сме роби на греха. Ние имаме възможността да се борим с това нещо, въпреки че присъствието на греха стои постоянно около нас. И ние го виждаме в нашия нрав, в нашите желания, в нашите купнежи. Борим се, побеждаваме. Борим се, губим. Но ако стоиме в Христос, Библията казва, че дори битка да загубиш, войната с греха е спечелена единствено и само в Исус Христос. Апостол Павел казва, окаян аз човек. Кой ще ме избави? Отговора? Исус Христос. Благодаря на Бог за... Исус Христос. Та, да. когато дойде момента, ние да отидем в гроба. Ние ще бъдем с променен ум и с променена душа. И нашето тяло ще бъде посято като едно семе, което на славния Божий ден при последна траба ще бъде възкресено. И нашия променен ум, изчистен ум, изчистена душа, ще се съберат с нашето ново възкресенско тяло и тогава ни ще станем пълноценни в Божието присъствие и ще бъдем наистина спасени. Това е пълнотата на нашето спасение. Христос възкръсна и ние възкръсваме. Което означава, че ако дойде някой днес и ти каже, О, има една течност, дето е коя пиеш, докато я пиеш, ще живееш вечно. В състоянието, в което се намирате в момента, до края на живота си, бихте ли пили? В немощта, в която сте, в болките, в които сте, в трудностите, ще може ли цяла вечност да издържите? Не. Нашата надежда е във Възкресение Христово. Тленното, смъртното. Това, което се разболява, което умира, което се разгражда, което се разлага, ще се облече в нетление. Смъртното в безсмъртие и тогава вече няма да има смърт. Вижте се ще стих, как продължава. О смърт, това е цитата от Исаия. Къде ти е победата? О смърт, къде ти е живото? И обяснява. Живото на смъртта е грехът, и силата на грехът е законът. Законът никога няма за цел да те очисти. Той не може, той няма тази функция. Законът има на единствена цел да ти покаже, че грешиш. Когато караме колата по хубав път и сме така изпънали хубава скорост, 90 км, и изведнъж по средата на нищо пише 50. Това е закона. Колко от нас си казват, благодаря на Бога за закона. 50 км, даже аз ще смъкна на 30, за да бъда наистина да изпълня закона. Не. Кое идва в нас? Бунт. Е как пък сега? 50. Ни село виждам, ни град виждам, ни кръстовище виждам, ни нищо виждам. И започва в нас законът, който е добър, който ограничава да не се разпространява злото. И изведнъж за нас той става бунт. Закона, който Бог беше дал в Стария Завет, имаше за цел да ограничи злото, разпространението на злото сред еврейския народ. Обаче те постоянно се бунтуваха за него, против него. Постоянно се бунтуваха и когато аз кажа няма да изпълня закона, шерам газ, какво става? Фиш, акт и евентуално могат да ми вземат книжката. Смърт, наказание. Когато ти си кажеш, а е Божия закон, дай газ и изведнъж какво става? Смърт. Това става в нас. И текстът точно това казва. Смърт, къде ти е победата, къде ти е живото? Живото на смъртта е грехът, а силата на греха е закона. Когато на тебе ти кажат не дей закона, ти си казваш ай дебе грехът. В новите ни тела няма да имаме този проблем. Живото на смъртта няма да ни притеснява повече. Някога били ли сте жилени от пчели? Кое е характерното при ожилване от пчела? Тя си остава живото и умира след това. Само веднъж може да наожили. Защо? Защото нейното жило е а, а, съединено с нейната храносмилателна система. И в момента в който тя ни ожили, тя няма сили да го издърпа, то няма функция да се прибира. Може само да излиза. В момента в който ни ожили. Всичко отива там и тя като тръгва, всичко се изкорубва се отвътре, нерви, храносмилателни и всякакви такива неща и пчелата след това умира. Та дори да ти ожили пчела и да виждаш живото и да щъка около тебе, ти страх от нея вече нямаш. Тя не може да ти ожили втори път. Това казва и текста. Ние ще бъдем ожилени от смъртта. Обаче тая смърт не може повече да ни наранява. Нашето ожилване е единствено и само веднъж. Заради Исус и Неговото възкресение. Смъртта няма сила над нас. Това казва Павел. Смърт, къде ти е победата? Да, ще умра. Ама ще възкръсна. И това възкресенско тяло никой не може да го пипне. Смърт, къде ти е победата? Смърт, къде ти е жилото? Вече е изоставено. Идва стиха 57 казва, но да благодарим на Бога, който ни дава победа чрез нашия Господ Исус Христос. Обърнете внимание, не я спечелваме тая победа. На нас ни е дадена. Как ни е дадена? В, чрез нашия Господ Исус Христос. Ако ти си в Христос, твой живот е от радост в радост. Радост, че си познал Бога, радост, че можеш да ходиш в Неговия път, радост, че можеш да общуваш с Него дори в грешното естество, в което се намираш. Радост, радост, радост и те първа предстои това, където ще си с Него в радост, без всички задръжки на греха, без болест, без страдание, без проблеми с характера, без проблеми с гнива, без нищо. Ще можеш да се наслаждаваш на Неговото присъствие в пълна пълнота. И стигаме до последната част на тая глава. 58 стиха. До този момент една заповед не ни беше дадена. Последният стих на тази глава е заповед. За това, като имате на предвид абсолютно всички скъпи мои братя и сестри като знаете, че труда ви в Господа не е напразен, като знаете, че това, което те първе ви очаква от прекрасно по-прекрасно, като знаете, че щом сте в Христос, ви имате вечен живот и това е сигурно, както сте сигурно в Адам, така когато сте в Христос, също е сигурно вашето спасение, вашето прославяне. Така, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и преизобилствайте винаги в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Много хора са ми казвали, защо Господ няма зима? Защо като повярвам, като са кръстя, пастира няма задържи още 5 минути под водата. И да си отивам при Господа. Ето отговора. Господното дело. Ти си спасен, за да бъдеш светлина сред опако и извратено поколение, като разнашаш светлина чрез Божието Слово. Не с нашата доброта. Нашата доброта е много егоистична. Не знам дали сте се хващали, аз съм се хващал. Правя добро и после чакам някой да ме поздрави, да ми хареса, да, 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 ме, да ме потупа. Не. Доброто ние, което, което ние правим, трябва да бъде така направено, че накрая хората да просоят Отец, който е на небесата. И това единствено става, когато ние разнасяме Божията светлина чрез Неговото Слово. Днеска, преди да започне службата в 5.20, дойде едно семейство туристи. И почнаха да питат за вярата и за това Господ отвори страхотен разговор, много дълбок разговор да имаме за няма и 5 минути. Накрая мъжа каза, благодаря ви, беше много интересно. Жената каза, той Бог и е невероятен. Аз казах, благодаря ти, Господи, защото не беше славата към мен, а ми е увереност в Господа. И колко невероятно и велико е това нещо. Затова, след като знаете всичко, след като знаете какво ви очаква, след като знаете, че да, тук ще има трудности, понеже е тленно, понеже е смъртно, понеже е слабо, понеже е немощно, понеже е опозорено, понеже е това, понеже е това, но има безсмъртно. Има славно. Има в безсмърти, има в надежда, в слава, в радост. Поради това, като знаеш какво те очаква, раздавай се на максимум за Божието дело. Дали си учител, дай най-доброто от твоето учителско знание, което Бог ти е дал за благословение на децата около тебе. Дали си лекар, бъди винаги най-добрия лекар, най-съвестният лекар. Защо? За Божия прослава. Дали си президент, бъди най-добрия президент. Не да ти пляскат хората да те избират още един мандат заради Господа. Дали си работник, бъди най-добрия работник. Дали си работодател, бъди най-добрия работодател. Какъвто и да си полицай, военен, каквото и да си, бъди най-добрият. Защо? защото в Господа трудът ти не е напразен. Възможно е да си учител и да работиш за Господа. Възможно е. Всяка една професия е възможна да я вършиш, когато я вършиш заради Господа. Заради Господнето дело. И тук апостола казва какви трябва да сме, когато работим в Божието дело. Трябва да сме твърди. А таки ще има. Най-лошата атака е, когато ти си християнин и заради предаността ти на Господа решиш да не лъжеш в групата, където си на работното място. Изведнъж цялата група се обръща срещу тебе. Не се притеснявай. Библията казва, ако страдаш от съзнание за Бога, блажен си. Като знаеш всичко това, какво става, след като напуснеш тази телесна хижа. Остоявай до край. Бъди твърд. Второто, което казва е, бъди непоколебим. О, колко пъти ние се колебаем. Наскоро разговарях с един човек, който има страшни проблеми с близки негови относно вярата и тия работи. И казва, понякога просто ми писва от постоянни битки, постоянно проблеми, постоянни неща, постоянни неща. Текстът казва, Бъди непоколебим. Защо? Като знаеш, като знаеш какво ти очаква, като знаеш, че най-доброто ти първо предстои, и казва не само бъди твърд, не само бъди непоколебим, ами не изобилствай, а преизобилствай. На работното си място не бъди добър, бъди най-добрия. Не е най добрият да си винаги номер едно в цялото училище, а по отношение на вярата ти в Господа давай най-доброто от себе. Винаги ще има някой по-умен, по-способен или по-това. Ти бъди усърден в работата си, защото го правиш за Господа. Чрез делата си, които правиш, някой някой го може да те попита ти защо си толкова съвестен, толкова добър, толкова това и ти можеш с пълна свобода да кажеш заради Христос. И оттам Бог да отвори водите на благовестие за този човек. Много интересна фраза, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен. Някои от нас имаме професии или професията, в която сме, където ние работим за Бога. Не говоря да се пасте, не говоря да си хвалите. На работното място, където сме, ние нямаме е това нещо да кликне вътре в нас, че ние сме там като Божии посланници. Ние трябва да сме светлина за хората, които са там. И когато това става, ние започваме да работим за себе си. И когато работим за себе си, а не за Бога, първото нещо, което идва е отчаяние и депресия. Защото ти осъзнаваш, че всичко, което трупаш, всичко, което имаш, първото е ще изчезне, Второто е, няма да можеш да го задържиш, защото усещаш, че краят наближава с годините. И третото е, знаеш, че децата няма да харесват той, което си направил, и което си направил ще го развалят и ще го направят нещо друго. Ако ти не вършиш всичко, което вършиш, където и да си, със съзнанието, че го правиш за Господа, нито едно от делата, които ти вършиш, няма да те последват. Е една интересна фраза. Няма да те последват. Чуйте какво казва Откровение 14 -та глава. Блажени от сега нататък мъртвите, които умират в Господа, да, казва духът, за да се починат от трудовите си, защото делата им следват след тях. На каквото е работно място да бъдеш заради това, което те очаква, славата, която има да се открие. И ти да гледаш тази слава, устоявай в Господнето дело. Учител, лекар, как пастир, как свещеник, където и да си. Прави го за Господа. Защо? Чуйте какво обещание има. Понеже знаете, че в Господа трудът ви не е на празен. Само нещата, които вършите във вашия живот със съзнание, че ги правите за Господа, ще ви следват във вечността. Всичко друго ще изгори, всичко друго ще изчезне. Исус казва, не си събирайте съкровища на земята, където молец ги ръжда ги разяждат и където кръци подкопават и крадат, а събирайте съкровища на небето, където молец и ги разяждат и където кръци не подкопават, нито крадат. То апостол Павел казва, след като казахме всичко това, стойте верни. Мили братко и сестро, за тези от нас, които сме в Христос, ни е дадена привилегията да сме част от това велико Божие дело което свършва с Твоето и моето присъствие в Божието присъствие, в слава, в радост, с нови тела, в които ние може да стоиме вечно в Неговото присъствие. И като край искам да пусна една песен, която не е преведена на български. Аз се опитах да я преведа. По превода няма да може да я пеем, защото не си пасва. Тя се казва «Химнат на небето». Текста казва, как жадувам да дишам въздуха на небето. Това го пише християнин, който знае всички тия работи, за които говорихме. Където болката я няма и милост изпълва улиците. Да погледна този, който проля кръвта си, за да ме спаси и да ходя с него цяла вечност. Ще настане ден, когато всички ще се поклонят пред него. Ще настане ден, когато смъртта ще е погълната ще застана лице в лице с този, който умря и възкръсна, свят, свят е Господ Бог. И всички молитви, които отправихме в отчаяние, песните на вяра, които пяхме през съмнение и страх, накрая ще видим, че не са били на празно. Когато Той се върне, за да изтрие нашите сълзи. О, ще бъде ден, когато всички ще се поклонят пред Него. Ще бъде ден, когато смъртта няма да съществува. Ще застана лице в лице с този, който умря и възкръсна. И в този ден всички ще възкръснем. И ще застанем редом до героите на вярата. С един глас хиляда поколения ще пеят достойне агнецът, който бе заклан. Завинаги той ще царува. Нека днес пеем химн на небето с ангели и свети да издигнем мощен вик. Слава на нашия Бог, който ни дари живот след гроба. Свят, свят е Господ Бог. Нека да чуем песента. Един ден ще съблечем тая телесна хижа, в която се намираме и смъртното ще го обличем в безсмъртие ако сме в Христос. И това е надеждата, която има всеки един от нас. И тая вечер нека да си изследваме две неща. Аз в Христос ли съм? Щото ако не си, това може да е много хубаво, но ама... няма файда. И второто е, ако съм в Него, да не би да живея все едно, че не съм в Него на работното си място, в къщи, когато никой не ме вижда. Призива на Библията е за това, като знаеш каква надежда, каква благодат, каква радост, каква слава те очаква. За това, възлюбени мои братя и сестри, бъдете твърди, непоколебими и призобилствайте в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е напразен.